Няма! Не те оправдава! Ти му засичаш с пътя! Пред него ми... Дал си мигач! Як мече се съм колега от втори канал, бе. Капанар. Добре, какво стана сега? Нищо! Какво съм направил в това? Ще те отрепим и ние ще сме в затвора. Какво си направил? От коя лента завитат ми напред, бе? Аз съм втората лента, аз бях във втората лента. И защо завиваш наляво, като си във втор? Аз съм дал мигач там. Ама какво като си дал мигач, бе? Защо? Нито сте с сирена, нито нищо. Абе, ти от втора лента, ти от тази лента нямаш право да правиш лента. Това е цялата. Просто го направих, да ви отнема предимството на линейка. Ами ако отиваме за детето ти, или за внучката ти, ако отиваме и някой ни удари така и тяло, какво става? Какво става?